Какъв цвят са жълтите павета в София? Не знам, аз София, но къде бе? Здрасти. Добър ден. Добър ден. Кой си ти? Как си? Откъде си? Що си? Добре ли си? Ние сме добре. Са малко минем в женски вариант. Успокой са малко Чакай. Кой са малко България бе, човек, как? Кумната мозъка ми е адекватна. Това е столицата на София, бе. Аз те чувам, защото цвета на няма Слави проблем. едно Ферари с цвят червен. Какъв е цвета на Ферарито в тази песен? Не съм го видял, брат ми, не може да излъжа. Добре, а какво животно има на емблемата на Ферарито? Аз не съм го чул, не съм ги го видял дори. Кой ти беше любимия предмет в училище? Принцип нямах от първа до четвърти беше математика, но после само физическото. Защото играех Добре, в футбол примерно, тогава. елементарен въпрос по математика. 2 плюс 2 по 2. 8, не е ли? Ама Антолов, да. Личиш, че ти бил любим предмет в математиката, да. Виждам, че те затруднява. Че по-има трудно на нашата азбука. Еми за начални са 32 букви, пък ти кажеш са толкова. Аз добавям Дз и Дж. Иначе без тях са, да, прав си, 30. Чакай, който и Дз и Дж. Това не са български Букви. букви. Дз и Дж. Това нещо Да, го де, няма в ама се азбуката. използват. Използват се. Ама и аз използвам сапун от Африка, ама не означава, че съм ходил там. Прав си. Ще ми я кажеш ли азбуката? Не. Можеш ли да ми кажеш колко човека са Жан-Клод Ван Дам? 4 човека. Правилно, знаеш, разбира се. А ти знаеш ли кой е Вин Дизел? Кой? Вин Дизел. Да. Кой е? Вин Дизел е това. Дизел? Дизел, горивото. Да. Да. Значи искаш да кажеш, примерно, отиваш на бензиностанцията с колата и казваш един Вин Дизел догоре, ти наливат и ти заминаваш. Те ли? Да. Да, добре. Искам да те питам един много сложен въпрос. Слушаш ли ма? Какъв цвят са жълтите павета в София? От София не съм ходил от 30 години, брат. Като малък съм ходил. Добре. Какво се е случило 681 година? Нямам се на идея, брат. Тогава е освобождението на България. Можеш ли да ми кажеш какъв цвят са жълтите павета в София, поне? Ама аз не разбирам от това, брат. Аз съм делтонист. Делтонис ли си?